бизнес портал. Днес, уважаеми слушатели, ви срещаме с Стефко Малчев. Намираме се в фирма АММ Транспорт и Спедиция. Благодаря ви за това, че ни приехте. И аз ви благодаря и добре дошли в нашата светая светих. АММ Транспорт и Спедиция е фирма с колко годишна история, господин Малчев? Фирмата е създадена на 3 ноември 1992 година, т.е. от двамата собственици, и тогава и сега, брат ми Веско Малчев и от мене. Започнахме с два автомобила Магерус Дойц втора ръка, които бяха 15 годишни. В момента най-стария ни автомобил е 6 годишен. Да, точно така, 6 годишен. Основно автопарка се състои от автомобили с еконорма Евро 6, като имаме само два, които са Евро 5 и подлежат на подмяна, вероятно следващата година. Защо избрахте този бранш за развитие? Защо се ориентирахте към транспорта? Каква е предисторията? Случайно ли стана, търсихте ниша за реализация? Как се случи? По-скоро бранша ни избра. Аз бях студент в Германия, завършил съм в Германия и след студентските години, 92-а, знаете, в България бяха доста кризисен период и трябваше да се ориентираме към нещо с брат ми. И просто мой познат със студент в Германия започна да продава товарни автомобили и предложи два изгодни, наистина стари. Интересното е, че тогава по случайност започнахме с Ивеко и в момента сме авторизиран сервис на Ивеко, което е някакъв знак според мене. И така започнахме. Двама от служителите, започнахме четирима човека, аз, брат ми, двама шофьори и счетоводителка, която се пенсионира в нашата фирма. А двамата шофьори, с които започнахме през 92 година, са все още наши служители, което е много показателно. Това е показателно, че при нас няма голяма смяна на шофьори и така, което е основен проблем за бранша. Какво беше началото? Имахте ли достатъчно конкуренция? Какво ви издърпа напред? Какво ви издърпа до нивото днес да сте една от най-големите фирми в региона? Имали сме всички трудности, като всички фирми, които започнахме тогава. Много от тях не оцеляха, за съжаление, много. Над 98% от фирмите, с които започнахме, не оцеляха. Малки фирми, както беше нашата. И за най-голямо съжаление трябва да призная, че сме това, което сме, поради факта, че нашата фирма не работи с клиенти на вътрешния пазар, с български клиенти. Основните ни клиенти са западни компании, водещи западни компании в браншовите си. И това е едно. Второ, ние сме, никога не работим с кредиторски фирми, така наречените фирми комисионери. Ние работим само с краен клиент, т.е. работим директно с фирмата, която заплаща нашата услуга. И не на последно място, даже бих казал на първо, са хората, с които вече 26-та година сме заедно. 26 години, много или малко са за един бизнес? Ами дъщеря ми не беше родена, на брат ми дъщеря му също не беше родена. Фирмата се създаде на 3 ноември, а неговата дъщеря се роди на 16 ноември. Значи, моята дъщеря завърши тази година висшето си образование. Вие, за съжаление, ми се струва, че съм много. То се вижда и по косите ми. На какво ви научи този 26 годишен стаж в бизнес? Основният урок, който аз усвоих, е отношението ми с хората, с служителите на фирмата. Никога не си разрешавам да ги наричам подчинени, с служителите и колегите. Че отначало като млад бях по-експанзивен, така емоционален и през тия години станах по-спокоен. Някой може и да
станах по-близък с тях. И това, мисля, е основното, което е, мисля, че е най-важното в малкия и среден бизнес, какъвто сме ние. Неотдавна тема в медиите бяха промените Макрон, свързани с транспортния бизнес и с транспортния бранш. Как ще ги коментирате вие и доколко те ви засягат и ви засягат? По принцип те засягат целия бранш. Кои фирми, разбира се, не можем да кажем, че всички ги засяга еднакво. Значи, фирмите, които оперират само на територията на България и Румъния, са най-малко засегнати. Пряко. Фирмите като нашата, които оперират България, Западна Европа, България, са също по-малко засегнати. Най-засегнати са фирмите, които оперират само в така наречената Стара Европа. Германия, Белгия, Франция. Нас не засяга, казах не пряко, по простата причина, че ако се приемат такива, каквито бяха предложенията или такива, каквито са, се очаква завръщането на голям брой български автомобили, които оперират Западна Европа, което съответно ще се отрази на цените в България. Значи, как ще се отрази? Тоест, ще се отрази негативно. Негативно. Нали, България има един определен пазар, който в момента е разпределен. Спомнете си за пицата на министър Дянков. Тя е доста постна наистина в България. И съответно, когато се явят повече играчи, цените ще паднат драстично. Вероятно ще паднат драстично. И другото е целта на тая мярка, на тия предложения, които се правят от така наречените специалисти от Стара Европа, е да изгонят фирмите, а да вземат шофьорите. Че на тях им е ясно, че няма германец, белгиец или холандец, който да е съгласен да спи седмица наред в автомобила. Нашите шофьори, които първо са много добри в професионалисти, по-голямата част, съответно икономически са принудени и те са готови да спят седмици, месеци в кабините на камионите. Целта е тези шофьори да се вземат, но от западни компании. И то си има доказателство за това. В Белгия и във Франция в момента се раздават диплянки на шофьорите и се канят да кандидатстват за работа в западни компании. Кои са другите проблеми във вашия бранш? Специалистите от бранша ви твърдят, че това е работната ръка и силния западен протекционизъм. Да, за протекционизма говорихме. Тия закони са част от протекционизма. Аз съм силен привърженик на Европейския съюз. Влизам в много спорове с приятели и познати. Смятам, че европейската идея е най-доброто, което се е случвало на човечеството последните от създаването на човечеството, но има болести и част от болестите са протекционизма, които големите, старите държави в Европа не могат да се оттърсят от него и може би дълго време отърсването ще трае дълго време. Той протекционизма е свързан и с работната ръка. Работната ръка е такава, каквато е. Не достига. При нас не достига основно в сервиза. Най-стария ни майстор напусна на 70 години. Вече нямаше как. В момента са 5 момчета, които работят наистина мъжката, но все пак с две ръце. Имаме много повече търсенето, отколкото е предлагането на тая наша услуга. И как се справяте с този проблем? Наймате си кадри, обучавате ги? Има ли текучество? Текучество нямаме. Първо и най-важно е заплащането. Първо и най-важно. Второ, и с не по-малка важност е условията на труд. При нас, смея да твърдя, са доста прилични, на едно добро западно ниво. На хората са осигурени места за почивка, време за почивка. Заплащането е доста над средното за
за нашия регион и не само за нашия регион и въобще за България. Но нуждаем се много от поне още двама, минимум двама механици, които изключително трудно се намират. Почти съм загубил надежда. Конкуренцията в бранша? Аз съм немски възпитаник и не обичам да използвам думата конкуренция. На немски има една такава дума Mitbewerber. Това са хората, които вървят с тебе заедно в потока, имат същите проблеми. И във вашия поток много ли са? Не бих казал. Ние заемаме специално за Добрич в услугите в сервизирането на автомобили товарни, заемаме един много голям дял. По-скоро ми притеснява даже липсата на конкуренция, защото хубаво е да може да се равнява човек с някой, да може да бъде така потикван към нови неща. Но основният проблем са хората и разбирам, че човек не може да се заеме сега, да започне от начало, само с сервизиране е много трудна работа. Към момента фирмата е транспортна и предлага още какви услуги? Основният ни предмет на дейност е международният транспорт, както казах, той заема 75% от оборота на фирмата. На второ място е сервиза, който отначало беше предвиден само за наши автомобили, после се разрасна, после още се разрасна и сега работим 2 дни за АММ и 3 дни за външни клиенти. И друга е стълб на нашата компания е продажбата на товарни автомобили от марката Iveco, на които сме представители и извършваме и гаранционно и следгаранционно обслужване. А за какво още мечтаете? Как искате още да разширите бизнеса? В каква посока? По-скоро мисля, че е достатъчно. Мечтая за малко повече свободно време. По-скоро мечтите ми са свързани с след 26 години, по-малко с фирмата, повече с личния ми живот. На какво се дължи 26 годишният успех на фирма АММ според вас? Коя е формулата? Вашата формула? Бизнесът е като изкуството. Значи човек трябва както художника, както цигулария или пианиста обича това, което прави, обича го от цялото сърце и душа и възвръщаемостта не му е първата грижа. Мисля, че това е това много допринесе и допринася за сравнително доброто развитие на нашата фирма и пак казвам хората.